Аз се казвам Иво Папазов. В кавички и Бряма. България. Мобиком. Таки. Е много страшна каракачанска. Ето виж откъде е гьозама за фасола директно се взима. Магнаноса знаеш ли го пее? Какво е магнаноса? Аз го знам. Къде, ама то не е изникнало още. Изникнал. Кой повече се грижи от двамата за градинката? Аз ям. Жената се грижи. Това не е мъжка работа. Даже и чесъна ти е излезнал. Кое е мъжката работа? Мъжката работа. Ходи ми за риба. Ами не. При преброяването му писаха глава на семейството. Много е важно. Мъжката работа е да донесеш пари вкъщи. А вие от тук ли сте родом? Аз съм родом чак от източните Родопи. Аз съм родом от Кърджали. Пак сега живее, където е жената, там е родата. Само, че жената не е родом от Богоново. Тя къде беше? От Бъдище. После Коварово, в Стара Загора. Виждайте. Напоследък съвсем ще се скрие. Живот да направя такъв крив. Не мога да кажа, че съм се скрил, но просто искам да се освободя. Не, че от надъство да съм надут и да се правя на голям музикант или голям човек. А като човек може да съм голям, на килограми не. Сигурно хората имат респект от таланта. На това да се... Не, разбира се. Има и това нещо. Заради това, аз никога не съм се чувствал като такъв. Аз съм един обикновен човечец, който се занимава само с музика. Нищо друго. И лов, риболов. Къде първо отивате в Германия? Не знам, май Германия. Не. Аз първо заминавам с турците. Заминавам за Холандия. Май месец, 9-10 до 18 в Измир. С Измирския симфоничен оркестър. Така. После юни, 11-12-13 с Георги Янев. Това е Балкан Арт групата в Анкара. След това с Блекси оркестър, който е направен от Черноморски оркестър, който България съм аз, от Гърция, от Украина, от Крим, от Азербайджан и т.н. Турция. За август още не съм ги писал. Аз съм първият музикант от този бранш, който е посетил Америка и най-големите успехи. И Австралия. Не, говоря за Америка за 89-та година. Имахме възможност тук да направим този фурор. Да направим тук дисковите, не да пълним гушите на някои хора. Можехме ние сами, никой не се зае. Много съжалявам, че почнах. Защо България изобщо не обръща внимание на талантите си? Почнаха вече хората. Аз ви обясних, че почнаха да ме обявяват вече, че съм македонец, че съм турчин. Да никой не обявява България. Mm-hmm.
Между другото, аз когато направих тая къща, тук беше сметището на селото, като район. Аз бях първият човек. Ой, вижте колко са заселиха така. Там са долу също. Това всичко е турско, до тук някъде е било и нагоре. Но тези турци са много добре отношението им с българите. Между другото, те много уважават българите. Затова дойдох в това село да живея, между другото. Много интересно, тая църква е много стара, между другото. Тая църква. Това е местността Бабата. Ама верно ли е, че тук човек като много силно се пожелае нещо и се сбъдва? Да, обаче на ум си ги желаете. Нали жена ви каза, че сте си пожелали синове? Това си е моя работа. Това е тайна. Това е една свещена месец тук. Човекът много вярва и... Ами, между другото, човек не знам на кого да вярва. Да. Вие в каква вяра вярвате? Аз се вярвам Господ, няма значение за мен Аллах. Няма някаква сила. За мен аз както влизам в джамия, така влизам и в църква. Не, за мен така влизам и в манастир. Защото католици, мусулмани, за мен е все едно. Значи от тази вода, по-оба вода не съм пил. За водата да казва, че е най-хубавата, не? Да, най-обата вода. Да се найдеш, толкова достатъчно да се найдеш, пие една вода, значи след час и половина пак апетит. Да. А ти за това си така? Да. Като мене. Аз за тая вода съм на това държа. На село е най-голямото богатство да си. Живяхме в града много години. Беше скучно до няма и къде. Затваря се там между 4 стени, чуваш шума, а тук чуваш друг шум. Тук чуваш петела казва нещо, кокошките, ето пуйката казва нещо. Преди 11-12 години 6 часа надържаваха в Канада в имиграционните да подпишем. Каня ли се бе там да останете? Просто вървяха след нас. Да живеете там? Да, предлагаха ни да живеем. Ние не можем без дръвчетата, без лозичките, без... И се прибираме редовно. Аз съм народен музикант. Искам едно време ще усмивки да видя в лицата, да продължава това традицията на нашия народ. Сватбите, кръщенето. Както върви, ние се забравихме всичко. И така се забравя и тая култура, тая музика. Много да стоя така. На здраве. До година 10. 10 килограма? 10 килограма. На човек. Хубавенце. Това е стария. Кара аз да ги друсам малко. Аз съм не така ли? Това не е късно. Така ли? Виж какво става сега. Абе, ти си майстора сега, айде. Мазните мръвки, вярно ли, че правили мазни сола? Уа!
Импровизацията не се учи. Нито пък музиката се учи. Човек нямаше го дарбата, като музикант, до музика не се учи. Макар и нищо да не съм завършил, аз се справям добре. Вие мислехте, че музикант ще стане? Мислех, защото много ме влечеше музиката. Просто имах желанието да имам своя ансамбъл, представих си концерти на голяма цена, нали идваха Иван Шибилев, Петко Радев и така се радвах и мечтах да бъда като тях на цена, да ме гледат много хора и т.н. Бил съм на 15 години, когато свирих отлично, имитирах отлично Петко Радев. 66-та, може би. На 14 години аз бях много едър. И тогава гониха за паспорт и дали имаш паспорт, за да работиш в ресторант. Да. Аз тогава работих ресторант в Москва, аз и Нешко. Макар и Нешко беше малко нисичък, но нарочно си правихме изкуствени мустаци, за да изглеждаме Големи. големи, защото имаше вечерен час. Тогава беше законно хубав за мен. И той ще е Ралчев. Ало? Здрасти, Ралчев. Между другото, всяко едно нещо трябва да се прави с хъс. И дете да правиш с хъс. Ако не направиш с хъс, и то детето едно става, как да ви кажа, нестандартно. Вътре няма да има звук, защото той ще слуша на слушалки, разбираш ли? Това кларинетът къде е? Ама ти от тук се имаш звука. С този кларинет ли си свирите? Да. Този винаги. Йо, един Откъде е стои този? вкъщи, като го реликва, дето ми купи всичкото. Така ли? И този кларнет заедно къщата и... Сериозно. И стои. Стои се един стар мъж. Да стои, защото му сваря вече. Една тая клапа, който сега го няма, направи фурор, който един фалшив тон измислих. Аз и като го чу това нещо, шефа на Зелмер, защото свирих с един по-стар, който баща му е предел на времето, Хенри Зелмер, а Патрик си беше в New Morning, това е един много голям клуб, джаз клуб в Париж. А и ме извика след концерта, вика, много ли да видя скъп кларнет? Си вика, можеш. Ти знаеш, вика, че това кларнет е направил баща ми. Защо вика свири сега с това? Защото без това е вече и по-леко за ръката и по-добре се свира от класици. Викам, не, аз съм съвсем друг музикант, викам, с това нещо работя, например, това. До диез, което мога да направя. Това става един фалшив тон, който и Петко Радев се зарадва, като го чу. И вика, добре, ела, вика, утре при мене да видиш какви кларнети имам, от тъй нататък. Пробва кларнети. Това беше в витрината, защото не се произвежда. Цвето ми тупа, не мога да го взема, много е скъп, $5000. Тръгнах си и той вика, чакай, че забравихте нещо. И ми дава кларнета. Това не е мое, вика, мое си е в куфара. Добре, вика, тръгвай си. Довиждане, той не снимах като пробвам този кларнет. Той ви го подари този кларинет? Не, нищо не знам още. Бягам се аз. По пътя ме стигна, вика, заповядайте, той е ваш. Аз пак се чуда, викам, като гръмна. И викам на преводачката, довиждане, като се взехме вече, вика, давай таксито, защото може човека да се откаже. Тук е Франция, вика, никой не се отказва от това, което... И накрая вече най-голямото ми нахалство беше пред колегите. Отворих куфара, гледам, че няма отверка. Обадих се, викам, извинете, отверка.
точно за 10 минути моторчето дойде с един много бърз и ми носи един комплект готверки. Вика, прощавайте, монсеньор. Просто вика от бързането. Малко да ги увеличиш, бе. Окей, остави го. Почва. Окей. Защо се чужденци първо балканската музика виждат? Ние тук свикнали ли сме с нея, не я харесваме ли? Тя друга ли е, стилизирана ли е? Защо? Помогни малко, а после къде? Аз ако кажа много хапя. Защо? Защото ние първо не си уважаваме нацията. Културата се не уважаваме, може би за това. Не, че не си я харесваме. И хората направиха фурор вече от нашата музика. Аз ви преди малко ви казах, че... Страшно. Аз тук не знам кой парчета. Ами това е нашата Има тук, слушай. музика, изпълнена от живите музиканти. Тя е неповторима. Някой път ще дойда да го Уникална е. Слушай го. И жалко, че напоследък забравихме същността й. И се юрнахме да имитираме дори и пейки сръбски кафански певици и други. Всъщност името Чалга, да не стане въпрос за това, името Чалга заслужава човек като него. Защото той е челгажията. Свирачи. Чалгаджи е думата. Чалгаджи е свирачи. Свирач, да. В неговото свирене винаги има развитие. Той никога не повтаря едно и също. Той постоянно развива нещата до съвършенство. Сега отиваме за риба, така? За риба отиваме, да. На тия хора умряха от глад. Ще да това. Ето ги бъдиците, къде? Един купса. Къде? Хубаво, по-хубаво. Макари, къде е пуснат? Еви. Тук макари. Патроните. Ще стане голяма хава. Какво ставаше, видите се? Като навидат с това панталон.
накрая Черните. Марш! Марш! с моя приятел идваме само през седмицата, за да не безпокои никой. Какво? Една миризива захранка. А кое е най-голямото признание за вас? В музиката или? Музиката. Най-голямото признание за мен е реакцията на публиката след концерта. Това е признанието. А за признание друго никой от ничия не съм получил и нямам намерение. Ама с много световни имена сте се срещали. Да. Като се почне от Джо Бойд. Джо Бойд е един продуцент. Продуцент. Това е първият продуцент на Pink Floyd. Той знае откъде ще изкочи зайка, между другото. Това много е ходил по нас. По сватби, по концерти. Обаче в България, без да се представя, без нищо. Ходи по сватби, слуша. Да, идва се едни скъсани маратонки. Да, пък е милионер. Няма значение. И между другото, единствено българите сме ние, които разсъждаваме човека по дрехите. Това правило не въжи под чужбина. И който те гледа как се обляка, на какво вършиш. Та, на няколко цигански сватби, големи. Забелязвам един чужденец, така, с рентакар, само че с българска кола идва. И вниманието му е към музикантите. Дават му да иде, праска кифтета, курбани. И така, полека човека направи. Аз му благодаря, че ако не беше той, ние изобщо нямаше да може да стъпим. Такива световни сцени. Да. От една страна му благодаря, от друга страна той нацитса здравата. Пък, така е. Не даваш ли, не дават. И си бяхме добре, защото нямаше да имам контакт с големи имена, ако не беше той. Той ме е вкарал в най-големия клуб, най-реновирания клуб за музикантите, която е мечта да стъпат там. Това е Рони Скот клуб в Лондон. И имахме време. От едната зала, от другата зала се ходихме да се чуем кой го свири. Много бях щастлив, когато след то бенд ние излезнахме. Викам, леле, ние какво ще правим сега? И хората направо разтуриха залата от свирене. Докато аз се идях ногтите, той вика, няма нищо, сега ще видиш какво става, Джо. Да викам, какво ще стане? Като почнахме, наистина. Първо, второ, трето, мълчат, четвърто, пето, вече свършваме и като се почнаха да се пляска. Изморихте ли се от толкова много турнета? Особено английските турнета бяха жестоки и американските. Защото нали се то всичко става с самолет, но самолет уморява много. Защото имал съм случай, слизам от самолета в колата директно на концерт. И директно, да правиш 5 минути саундчек и директно на концерт. То няма време. И тук си хубаво с приятели на риба. Най-спокойно. Да, но така аз бездействам в момента. Нямам стимул да бачкам. Това не зарежда ли така спокойствие? Зареждаме. Много ме зарежда, но проблеми имаме. Ето. Например, сега до сега, тия 10 години, съм направил само 2 диска за световния пазар, а можех да направя 20. Опа! Петров, аз те бия. Петров, бията. Петров, бията, да знаеш. Айде се че. Търкай го. Айде се уче, до вечера сме на пържена рибка.
И бара малко да видиш рибите ми. Виж? Колко рибки хвана? Ами ще се храним. Да. Това само ще се даде. Кой? Това е Иво? Това е Иво, това е Христо. На най-добрия журналистически материал отразява. Пазим всичко, марите, пас. На каква програма? И това са моите деца. Вижте ги. Нещо като колонизейшн. Само, че пълно вариант. Тя има и много игра, тя има Аз много не стачи. разбирам тия работи. А свират ли те? Или май повече компютрите? Свирят. Искате ли те да станат музиканти? Аз не. Трябва да си във всяка... Няма всяка номер едно, иначе нищо не става. Просто вече едно време моята среда е била друга. Какво? Средата ми е била друга. Аз съм бил между много музиканти. Абсолютно само музиканти. От вашия край там. Не, изобщо в цялата Въобще? махала. Всички Целият град музиканти. са музиканти. Аз вече Сериозно? там конкуренция е имало. Нали? Аз няма и да искам нещо друго, не мога да подхвана. А между другото, аз съм отчаян вече. Не съм аз. Много от нашите колеги са отчаяни, просто няма работа за тях. Всеки се спасява сега в момента. Аз даже и оркестъра съм разпуснал. Който вакани, заминавайте и т.н. Просто всеки си има семейство. Баща ми се искаше да бъде някакъв голям човек. Тогава манията беше докторство. Така ли? Да, всеки, като се види детето, моето дете доктор ще стане. Уви, аз се хванах за кларнета и това е.